Здравейте, потребители на YouTube, аз съм TheGamerBG и това е GTA San Andreas Multiplayer епизод 16. Днес играем с Тихомир, вие гледате това по Power Master TV. Днес е 4 септември, снимаме го в 2:21 часа. И абонирайте се за Power Master TV и за Power Master TV анимация, който вече е в VBOX. И днес ще играем с братовчет ми Тихомир. Кажи нещо, Тихомире. Какво? Ти къде си? Съфа вече. Знаеш ли къде е летището? Да. Добре. Чакай! Какво стана? Зацепи ли ти играта? Омага. Ай, като лак. Откъде ли да? Не ме ли виждаш? Ето те. Аре, карай към летището. Да караме самолет. Така. Абонирайте се за канала на Power Master TV, коментирайте клипчето, харесайте, също и за моя TheGamerBG. И така. Сега отиваме към летището, ако не знаете къде отиваме. Тихомире, ти как прекара лятната ваканция? Както всички деца. Игри. С много забавно. С мен и Power Master TV се забавлявахме тримата. По-скоро повече нас двамата, но и той беше там. Да, но за малко. Посадихме си диня. Какво стана с диня? Между другото, тя стана много голема. Добре. Колко са дините? Аз съм ги броил колко са нацъфтели. Колко? Нацъфтели са поне 10 дини. Майко. Поливате ли? Много е голема, даже стигна до 50-ката вече. Като вали дъжда не поливате един ден. Да, знам. 2 дена. Не един, защото... То не е хубаво много да я полива. Верно, не е хубаво много да се. А с твоята и на Power Master какво стана? Нищо не стана с нея. Тя Люпчудия дойде и ни каза, защото ще бъде много хубава динята, но по едно време тя се спа. Вие не я поливате и... Дай сега ще карам самолет, чакай да взема. И на слънце сте я засадили. Да. И я пече много. Ще има много. Айде, качай се. То самолет не иска да се сменя цвета. Опа! Накъде да карам? Искаш ли да ходим на другият град? Да играем на... Не те чух, нормален живот. не те чух, че прекъсваш. Казвам да играем като нормалният живот. Добре, хайде, работиме като такива в летището. Товарим самолети. Чакай сега да се върна. Аре в другия град, то не иска. Кажи ти. Да ходим с колите, да откриваме неща. И сега ще имаме само и двамата две коли, това ще бъде. Ама клипа ще е много кратичък. 10-15 минути, защото той конвентирва и цял ден се конвентирва този клип. Аз не знам за какво конвентирва. Негова си работа. Що скочи? Ти умря ли? Умря? Не.
Къде си? Аз разбих самолет. Къде си? Че не те виждам. Ехо! Тук съм. Къде? Аз не те виждам. Ама. Ела да работим на летище. Нали уж на летището щяхме да работим. Чакай сега. Ела се качи. Самолет. Давай, качвай се. Качен. Качил си се. Байко! Не скачай спокойно. Ома гъбе, що А си? сестра ми. Тя ли го прави? Да. Кажи да престане сега. Много е лига. Стана е много лигава, да знаеш. Как се казваше онази кола? Не е тази. Дето е кръстена на баба ли? Не. Тамра. Не. Търси я. Не е тая. Уния джип бе. Кой джип? Ома гъбе. Какво спална? Абе, тук ще си избера една. Тая ще е моята кола. Ти кой носи? Защото не мога да се изкачи. Ще те взема. Къде си? Долу. Да ме видиш. Ето те. Вземи си раница, нали знаеш как? При мен си с БМВ. Такава е колата. А при тебе как си? Некво червено-жълто и обикновено. Ама и при тебе ли е червено-жълто? Не, при мен е червена. БМВ, старите модели е при. Тук много готин път е трасе и много някакво реално. Как се казваше тази кола? Коя? Тази. Дето я карам ли? Да. Гринвуд. Що? Такова и напиши ми я в чата, карам я. Чакай, аз ще спалня една. Стой в нея да не изчезне. Стой в нея. Чакай, сега ще я направя. Ето, сложи си цвят. И тая може да дрифти, ама аре да не дрифти, да е малко по-реално. Мале, как е такова? Мале, как ми забива. Забива ли ти? Малко. При мене не ти забива въобще. То на мене ми върви с 20 FPS, иначе ако не снимаме с 50... Чакай, ще ти взема друга, дето ми не забива. Чакай, аз ще си направя. Ти по-добре за какво ги слагаш така на BMW? Това е безсмислено. Само да ни забива. По-добре си нормално. Това е ония джип, нали? Прекъсваш. Това е онзи джип, нали? Да. Хайде. Той поне ми не забива. Айде на работа. Ние за сега нямаме и къща. Ау, как крещи. Ние още нямаме и къща.
Имаме само работа. Без нитро като правя. То истинския живот. Да, аз без нитро карам. Чакай, че обърках път. Чакай да сменя цвета. При тебе какъв цвят е сега? Чакай, я ела до мен и слезни от колата за малко. Да направя една снимка. Така да е снимката епизода. Застани до мен. Сега се обърни насам. Стой така, стой така. Готово, айде. Какъв е цвета на колата при теб? Черен. А на твоята кола е червен при мен. При мен е червено и отзад малко жълтичко. И е готино. Моят клип ще е дълъг, дето е за моя канал. Поне половин час ще го правя. Добре, окей. Това сигурно има 10 минути топ. Още е малко и ще го спирам. Като стигнем до работата и ще го спра. Айде, що караш толкова бавно? Защото на кара така бам. Истински живот. За мен е много ягоди. Знам, нали съм го виждал. И друска даш. Да, готино друска. А пред теб? И при мен е друска твоя. То по принцип този джип дед го кара си друска. Да, знам. Караме вярно като истинските хора, така, като в истинския живот. Чакай да дадем пари да влезнем в летището. Плати за мен. Добре. Аз ще дам после това. Платих му. То няма никой вътре, ама айде сега. Платих на някакъв стол там. Сега си оставяме колите тук. И трябва да паркираме. Сега трябва да товарим един самолет. Чай да го направя. Ще е грамаден, да знаеш. Аз ще гръмна, ще умра. Чакай, я ме убий. Да те убия. Да, ама не мога да се кача в самолета, бата потия. Чакай да направя нов. Що се заби там? Аз ще докарам Сега не ме убивай, чули? Добре. Чакай, идвам при теб кола. Какъв як самолет направи. Чакай, ние трябва да го товарим. Да, знам. Чакай да го паркира. То пак не мога да се кача. Голяма работа. Я докарай колата насам, за да може да се качим от нея. Давай. Спри! Малко назад. Спри! Не може. Не. Ела насам, чакай. От тук. И тук все едно има нещо, където се товари. Чакай, че не е на място. Ами аз кола. Нали сега ще свършиме клипа, за какво ги пазя? Пак няма да може, да. Просто ела насам и напиши така бомб тук. Тук, бомб и ето. Все едно товариш тук нещо.
И сега ела до мен да спреме епизода. Надявам се да ви е харесал този епизод, дами и господа. Харесайте, абонирайте се, коментирайте и чао!